събота следобед по БНТ2 вие гледате предаването "Зад кулисите". Днес ще си говорим за онова специално излизане на сцената, което оперните артисти наричат дебют. Добавянето на нова роля е свързано с много труд, вълнение и желание да предизвикаш себе си. Днес мои гости са двама певци, които съвсем скоро дебютираха в партии от едно много сериозно заглавие от белкантовия репертуар. Приятно ми е да посрещна Симона Кодева след нейното първо излизане в партията на Лучия и Йосиф Славов, който направи своя дебют в същото заглавие като Енрико. Здравейте! Здравейте! Успяхте ли да се отърсите от своите първи появи в тези роли? Вълнението, свързано с един дебют, не може толкова лесно да отшуми. Още по време на подготовката ние сме обладани от съответния образ и дълго след това не може толкова лесно да се отърсим. Още повече, когато изиграваме, изпълняваме толкова силни персонажи като Лучия и съответно като Енрико. Това за мен е не само дебют в ролята, но е и първата ми роля като цяло. И емоцията е огромна, даже не бих могъл да я опиша по никакъв начин. Да излезеш на сцена, да дадеш всичко от себе си, да пееш с пълно гърло, да си партнираш с такива артисти. Просто не е възможно да се опише от един млад артист. Симона, партията на Лучия във всяко отношение е голямо изпитание за една певица. Защо тогава човек мечтае да изпее нещо толкова трудно? Винаги изпълнителя иска да бъде предизвикван, иска да бъде стимулиран в това, което прави. Поне при мен е така. Колкото нещо е по-сложно, толкова повече предизвиква и привлича моя интерес. Йосиф, как прие тази покана и какво най-силно те притесняваше? Най-много се притеснявах дали ще вляза добре в образа на Енрико, защото той е малко по-различен от мен. И разбира се, до сега бях пял партията само и единствено с пиано. И когато влезе оркестър, просто ти не знаеш на кой свят се намираш въобще. Симона, ти започна с трудността, която те привлича. Вокално какво ви беше най-интересно в тези партии? Има всичко в нея. Има легато, стакато, много пасажи, пределни височини, много нюанси в звукоизвличането, много е контрастна. Партията на Енрико от вокална гледна точка е просто мастерпис, защото показва гласа на баритона в различни аспекти. Има красива линия, има места, на които можеш да покажеш по-малко линия, пък повече енергия и повече актьорско майсторство. Въобще е една стъпка нагоре, със сигурност. Така или иначе, белкантото е базата, фундамента, на който се развива после цялата италианска оперна традиция. Любопитно ми е върху какво се фокусирахте да изработите така добре, че публиката да не вижда затрудненията, които този стил така или иначе поставя пред певците. За да изглежда едно изпълнение леко, за да не ангажира публиката, тя да се притеснява, сега това ще изпее ли певеца или не, определено трябва да има една много добра подготовка. Всяка грешка трябва да се фиксира, да се изчисти и вече в един момент тя става съвсем вече леко зазвучава и се превръща в рутина. Най-важното нещо в балканството винаги е линията на пеене и дикцията на пеене. Текстът така е вплетен в музиката, че ако нямаш добра дикция, и музиката отива на кино. Тъй, че упорита работа със сигурност върху това всеки вокал да бъде на правилната певческа позиция и в линията на музиката. Кое ви беше пък най-интересно актьорски в тези роли? Актьорски има абсолютно всичко. Лучия минава през много емоции, много вътрешни настроения, чувства. Всичките тези нейни вътрешни емоции според мен довеждат и до нейната емоционална нестабилност вече, което някои интерпретират като полудяване.
За мен Лучия е царицата на партиите за моя глас, лично. За мен Енрико минава през 3 основни периода в цялата опера. Разбира се, първия е в арията, където той се запалва с тази кървава енергия, свързана с вендетата. Разбира се, изпълнението на плана, страха от това, че ще загуби собствения си живот, както и графството. И финала, в който той разбира, че е направил най-голямата грешка в живота си, да съсипе живота на единствения човек, който го обича и той обича също. И това е сестра му. Какво е операта без своите примадони? Какво е операта без своите легенди? Старозагорската опера има бляскава история, а жената, с която ще ви срещна сега, дълги години е любимка на публиката в града. Представям ви примата на Старозагорската опера Евдокия Здравкова. Знаете ли, в живота нищо не е случайно. Отивам в една моя приятелка, Мария Калъчева се казва. Тя започва да свири на пияното си и аз запявам. И тя се обръща и казва: ма ти имаш много хубав глас. Като каза това нещо, то влезна в мен и край. Не излиза оттам. Върнах се вкъщи и казах: аз отивам да уча пеене в София. И майка ми и баща ми се стреснаха. Казваха: какво пеене, какво? Ами казвам: има такова оперно пеене. Ма казва: ти искаш да ставаш артистка? Баща ми: не, казва, в моята къща артистите няма да има. Тогава ходихме на Дунава да плуваме и аз оставам една бележка вкъщи, че отивам да се отдава, защото не ми дават да отида да уча пеене. И чувам майка ми, като върви по брега и вика: Евдокия, Евдокия! Аз излизам от водата и тя ми казва: ето ти 20 лева, заминавай за София. Отидах при Елена Орукин, тя каза: аз ще те прата при моя ученичка, която е в музикалното училище учителка, Лидия Ракицка. И отидах при нея, тя ме чу и каза: много хубав глас имаш. И така тръгна. И когато завърших, баща ми каза, че аз няма да уча академия и нямаше кой да ме издържа. Отивам в музикалното училище да кажа на госпожа Ракицка какво е станало и тя ми казва: ти, че в музикалния театър правят конкурс за хористи. Заминавам в музикалния театър, в коридора срещам Виктор Райчев. И той казва: какъв глас сте? Сопрано. Казва: не. МВР ансамбъл е закрит, 60 сопрана има да слушам. Викам: тогава рискувате да чуете един много хубав глас. Той се обърна и каза: какво? Вие си дай, вика, заявлението, молбата. Свърши конкурса и Виктор Райчев ме вика в кабинета си. Ми казва: моето момиче, ти не си за хористка. Твоя глас е солов глас. Аз казвам: ще се обада на Ромео Райчев, неговия брат. Казва: ще се явиш за Русенската опера. Русенската опера тогава имаше един много интелигентен и много обичаш операта директор, Георги Чендов. Чендов ми каза така: виж какво, моето момиче, много те харесваме. При нас идва един много голям оперен певец, Октав Инегереско, който работи само с мъже. С жени не работи. Ако той се съгласи да работи с теб, ще те вземем в операта. И отивам аз, когато Октав Инегереско е там, той ме разпява и казва, че ще работи с мен. Дебюта ми мина прекрасно. Баща ми е плакал през цялото време. Дали е разбрал, че е сбъркал? И така тръгнаха нещата до 69-та година, когато аз реших да напускам. Защото в програмата долу присъствам, а не излиза афиш, мен ме няма. Реших, да отида в Стара Загора. Специално реших заради Димитър Димитров. Защото тогава славата му се носеше, че той много работи с певците. И напуснах.
Пях Дон Карлос в Габрово с Димитров и той казал, че не ме харесва. Обаче става така, че ми дават момчил първо да науча и аз се научих за 10 дена и дойдох. Той много се очуди. След това с Димитров отиваме в Кошице с Аида и след първата ария пристигат главния диригент на Кошице и директора на операта и казват, ние ви предлагаме договор за 3 години. И ми казват една заплата, която е 3 пъти по-голяма от моята България. Накрая директора, като видя, че много се колебае и така и вика, предлагам ви моята заплата. 5000 крони на месец. Обаче в това време, да ви кажа, аз бях много влюбена в мъжа ми. И мъжа ми в мен. Любовта винаги е по-силна. Но тогава Димитров се промени на 180 градуса. Много малко след това отидахме в Тимишоара с Тоска. И след Тоска бяхме поканени в режисьора на операта Масини. А майка му е една от световните оперни певици. Тогава беше на моята възраст тази жена. Аз влизам последна на вечерята. Тя става една импозантна и казва, вие сте Тоска на световно ниво. От което промяната в Димитър Димитров беше тотална. Той друга певица след това не признаваше. Знаете, че тогава имахме импресарска дирекция, която изпращаше в чужбина да пеят певците. Аз отивах няколко пъти при Жана Молова и да, Евдокия, да и нищо. И аз имах смелост да се запиша при Георги Отанов, да отида и да му разкажа. И той се обади пред мен на Жана Молова. Каза, Жана, при мен е Евдокия Здравкова. Защо тя така? Аз се слушах 2 пъти в Стара Загора. Тя заслужава да бъде вписана. О, да, другари Орданов, разбира се, така. И от тогава аз тръгнах да пътувам. Доста съм пътувала. Аз имах приятелка там, при която ходех и с която разговаряхме, нали, за къде мога да пътувам, нали, тя да ме представи. Жана ме вижда и казва, Евдокия, ти нали пееш Набуко? Ако искаш след обед, отиди в зала България, има прослушване. И с Вики Кобарелова отиваме в зала България. И аз казвам, Вики, моля ти се, дай да се явим още. Виждам, че импресариото идва в 3:30, а прослушването е от 4 часа. Викам, Вики, дай да минем в 3:30, защото не искам никой да ме вижда тук. Свършвам речитатива и той казва, ма вие защо не сте слушана от Горлински? Той 2 пъти казва, идва в България. Защо не ви е слушал? И аз не бях, викам, и не знам, не са ме представили, вероятно. Както и да, аз получавам договор за 3 спектакъла. Тръгвам за Париж, отивам в банката да си взема $150, които ми се полагат за звания. И те ми казват, какъв пари заминавате, вие нямате виза? На мен от импресарска дирекция не са ми сложили визата. И тогава, ако нямах този кум мой, един генерал, който беше на Лулов мост, обаждам му се по телефона и казвам, Иваня, аз нямам виза. Казах, хващаш ме на вратата. Веднага идвай. Отивам на Лулов мост, слагат ми виза и така. Когато ме видяха на летището, някои хора, просто поляти бяха с студена вода. Имаше подготвена да замине на моето място. Отидах в Куба и пях селска чест. И това е много интересно. Свършва дуета с Торидо. Това много рядко се е случвало в Куба. След дуета с Торидо, така светна салона. И аз както съм легнала така и
Дигам си главата и гледам свети салона, публиката става. Викам, Господи, операта свърши ли? Аз вчера репетирах цялата опера. Сама си говоря на... Викам, аз вчера репетирах цялата опера до край. Какво става? И след така доста аплаузи се загаси салона и диригента даде знак за дуета с Алфио. Вижте, много хубаво е да имаш глас. Но ако не си добър артист, си просто добър певец, а не добър артист. Обичам емоционалните хора, страстните. Вие сте хора от 21 век, а постановката е изпълнена в един по-традиционен стил. Любопитно ми е как хората на 21 век обличат тези костюми в епоха. Аз съм голям привърженик на традиционните постановки. Съвременните, така или иначе, не ги приемам, не ги харесвам. И с огромно удоволствие облякох костюмите. И когато една постановка е традиционна, тя те потапя в епохата, когато е създавана, когато е писана. И така за мен е много по-лесно човек вниква в образа, който изпълнява. Обожавам просто традиционните постановки. Аз от дете съм фен на Артур и на всякакъв тип рицари. И просто за мен беше като приказка. Да нося сабя, да имам на метал, въобще да се чувствам като рицар. Всичките костюми, които трябваше да сменя, бяха изключително красиво направени. В интерес на истината е изключително трудно да се пее с шапка. Забелязах го, защото не чуваш абсолютно нищо. И защото пробвах на една от репетициите да пея без шапка и след това с шапка. И се убедих, че с шапка е трудничко, но въпреки всичко... Пя с шапка. Въпреки всичко е толкова приятно да знаеш, че приличаш на рицар, че просто нямаш как да не си сложиш шапката. Доста си почакала Лучия. Мислиш ли, че може би ще се разминеш с нея? Беше ли се отказала вече да изпееш? Да. Още когато я готвих, след като завърших консерваторията, наистина много детайлно, фраза по фраза, с госпожа Вяра Шуперлиева. И се надявах през годините да ми се предоставя възможността. Ще си призная, че дълго време след като завърших академията, аз нямаше да бъда в състояние да изпълня тази партия, защото за нея се иска наистина доста голям опит. Певеца трябва да мине през много партии, за да стигне до Лучия. И в един момент вече годините летят и си казвам, тази партия може би ще ми се размине и няма да мога да я изпея. Дори си мислех вече, че това е в този си живот. Аз няма да изпея Лучия. И Йосиф, ти представяше ли си, че Енрико ще е твоята дебютна партия? Абсолютно не. Разбира се, аз съм изключително благодарен за доверието, което майстор Кринчев и майстор Драганов имат в мен, защото да повериш такава партия на млад певец, неопитен, е изключително. И те са се нагърбили с задачата, от която всички се страхуват в България. И това е да помагат на млади певци. В предаването днес ще ви срещнем с още една забележителна дама. През последните 5 години нейните енергия и професионализъм се превърнаха в фундамент за възкръсването на балета в Стара Загора. Но артистът не може да се примири да бъде само администратор. Затова Силвия Томова се върна на сцената, за да отбележи своите 45 балетни години.
Тя подари на публиката забележителна метаморфоза. Каква точно? Ще ви покажем сега. Аз смятам, че всеки един артист трябва да отбелязва тези годишнини на сцената. Сега предпочитам да празнувам 20 години творческа дейност, но животът е динамичен, нали? Вървим напред. Тук вече е въпрос на избор, правилната роля или правилния спектакъл да подбереш. Всъщност, защо го направих точно сега? Защото реших в един момент, че трябва вече да изляза от този затворен кръг, в който се движих между залата, администрацията вкъщи. Залата, администрацията вкъщи. Трупата вече стана много добра. Артистите си изградиха. Вече мога да си позволя да се отделя малко от ежедневната си работа, за да помисля за ролята, за това как ще се впиша заедно с тях, какво искам да покажа на публиката. Аз харесвам тази роля много. По принцип, Карабос не е толкова зла или толкова лоша, или толкова остаряла, както всички казват, трябва да е стара и грозна. Тя е фея. Не може всички феи да са млади, а тя да остарява единствена. Нали? Някакси не се получава точно правилно. Тя просто е изоставена, забравена и тя се връща в това общество, всъщност, за да си отмъсти на някого. И на кого ще си отмъсти? Естествено, че на малката Аврора, защото тя пък е олицетворение на всичко това, което всички ние от малки искаме да бъдем. Аз всеки един жест и всяка една стъпка, обръщане на глава, всичкото това съм го премислила. Примерно Карабос, нали, казва: ти, царя на краля, ти мене ме забрави. Защо? И той съответно казва: не, вярно, аз никого не съм забравил. И съответно тя казва: да, забрави ме. Аз съм ги отигравала тези жестове с всеки един по-отделно. И това трябва ясно да се чете, защото нашето изкуство е безсловесно и жестът е изключително важен. По принцип, наложила се така една идея, че по-добре е от мъж да бъде танцувано. Защото мъжът е по-висок, по-мащабен, има по-големи жестове. И аз съм виждала наистина невероятни изпълнения на Карабос. Веднага пред мен изниква Марис Лиеб. Но всъщност, според мен няма никакво значение, стига тази роля да е покрита правилно и много добре актьорски, защото нейната сила е в това, нали, фигурата трябва да е завладяваща. Аз си поплаках там, докато седях на стола, нали, докато ги приветствах и това, защото се радвах искрено и щастливо на демонстрацията на огромно майсторство. Разбира се, че това ме радва. Аз съм вложила част от себе си във всеки един от тях. Плюс това те за първи път ме виждат на сцена. Всичките тези артисти. Аз, разбира се, вече така успокоила се във времето, че нещата са изградени и вече надграждаме в съвсем различна посока. Мога да помисля и даже ще помисля за спектакли, спектакъл, който ще направя само за себе си. Партията на Лучия изисква тази солидна техника и на мен ми е любопитно през годините кой ти помогна да изградиш техниката, която да ти позволи да изпееш Лучия. Определено базата ми беше дадена в консерваторията от моята професорка Благовеста Карнобатлова-Добрева и от професор Маргарита Баснарова, която по това време беше нейн асистент.
И след това вече съм ходила на майсторски класове, работила съм с Дарина Такова, с Христина Ангелакова, с Елена Филипова, преди няколко години с Веселина Кацарова. Всеки един педагог дава нещо от себе си, което ти разбираш и което е полезно за теб и за твоите възприятия. Йосиф, ти също имаш зад гърба си работа с солидни артисти, с солидни педагози, професор Нико Исаков, Марияна Пенчева, стипендианци на фонд Райна Каба-Иванска. Какво си взел от тези изключителни артисти? Както обича да казва Красимира Стоянова, занаят се краде. От всеки съм се опитал да открадна всичко, което мога. Моя преподавател, професор Нико Исаков, разбира се, даде всичко от себе си да ми помогне да подготвя партията. Готвили сме линия, позиция на пеене, образ дори с него, както и с професор Боряна Ламбрева, с която изработих великолепно музикално партията. Изключително бързо, изключително качествено. И ние трябва да им благодарим, така е, свършили са страхотна работа, не можем да го отречем. И Йосиф, след този дебют със сигурност публиката в Стара Загора е любопитна дали ще може да те види скоро отново. Маестро Драганов ме покани да направим ноември месец Фауст, аз да участвам като Валентин, за което отново бих искал да му благодаря, защото отново има доверие в мен. И след това, евентуално, март месец, другата година, новия сезон, Евгений Онегин. Голяма хапка. Абсолютно. Симона, разбрахме, сбъдна мечтата Лучия и за какво мечтаеш сега? Другата роля, която искам да изпълня, по същия начин съм е готвила в Софийска опера от преди много години. Изпълнявала съм всеки един номер от нея на сцена и в концерти, е ролята на Джилда от Риголето. Също ми се е изплъзвала през годините да я изпълня цялостно на сцена в спектакъл, но се надявам това да се случи. Първата стъпка да се сбъдне едно желание е да го кажеш на глас, така че да носите чули където трябва и да получиш тази мечта на Джилда. Благодаря ви за този чудесен разговор. Това беше всичко от нас за днес. Ако ви е харесало, бъдете с нас и на 18 юни, а до тогава останете с програмата на БНТ 2.